Ето, ма, другарата, я влезнах. Кажете ми име, презиме и фамилия. Поно аз се казвам Крум. Така, презимето? И презиме, и презлете се, то са неизмерено, но се е същото. Ма кой те пита как се казваш зими, как се казваш лети, бе? Питам те име, презиме и фамилия. Първо, второ и трето име. Крум Зарков, другара съдия. Така, трето? Трето съм го забрал да го не помним. Имаше още едно Крум Зарков Дънков. Добре, ето и Дънков, как ще го запиша? Па да си учил да знаеш да пишеш. Батъл газол съдят, разбиш. Бе, ти чуеш се какво говориш, бе? Как може да кажеш така? Той съдебна зала, бе. Айде, де. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело. Га си роден. И аз съм се родил по черешево време. Га, брат, черешите, майка ми била по черешите и там е фанал коремо и аз съм изязнал колкото ме гледаш. Бе, година е дата, не знаеш ли, бе? Годината е некъде измежду годините, ама дата ти ще я намериш, защото си поучен. Слушай, бе, ти паспорт нямаш ли, бе? Я ма пашапорта му нези черлигото намирили, па мислили, че е некой тефтерци и си избасали газовете с него. Ма как ще си избършат да го повтарям аз. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело, от страна на мъжа си свидетел. Та с другарка виждаш ли я? Познаваш ли я? Виждал ли си я някъде? Чекай да га видим. Моля да това познавам. Да знаете, га съм гледал, какво съм се дървил 2 часа, значи е било. Бе, нас не интересува какво си правил, бе. Нас не интересува какво точно си видял. Седим си в гората, другаро съдия, и си цепим дърва. Цепим си дърва, цепим си дърва, цепим си дърва. По едно време усещам, се чуват някакви стъпки. Обръщам се, виждам те тази другарка, с още един се фанали и се прегръщат, целиват. Прегръщат, целиват се, прегръщат, целиват се. Я тръгна след не съм любопитен, ама викам тия мога взема са наебът. Ама молим се! Без такива цинизми, бе! Да, я реко мога да не се ебът. Абе, разбрай ми кой не направят, бе! Дай нататък, разбрай ми кой не направят. Да, за ебана нема говорим, нали? И легна она до учинка и почна да се боричка. Ту она отгоре, оно доле, она отгоре, оно отгоре, она отдоле. И по едно време другаро съдия, он като се беше изцерил целият като лимон. Че като си бракнал гащи, като извади един такова голем кур. Значи казва, бен казваш такива цинизми, ще кажеш културно му, извади един член. Он извади един член, ама бая член беше. Абе направо курси беше, ма член да бъде както му вика, бе. Че го размандахерца насам натам, он е ми ти член. По едно време, като дигна роклите, като смъкна гащите. И я като видох, другаро седя, извинайте, ма на путката членка да кам да знам, се не объркаме па. Слушай, Штафанов, ще изхвърля вина на ванкайте, де. Путка членко, умраси ме имени, аз ги каза. Нас не интересува, те съркоплява ли са или не са съркоплява. А те от начало така бая се съркоплява. Те съркоплява, ма накрая като са фана, като му тегли едно ебане. Марш веднага напускай залата, кой го намери този, бе? Ма чека, бе, другаро съдия, така си го знам, така си го говорим. Ма искам да питам тази думичка член какво значи, откъде произлиза. Абе, че това дед ти казах да го казваш, бе. Дед викаш, че го мандаерцал, бе, я било. Абе, ама член кур ли е, бе? Бамо, мамата. Та мене от теке сето за кур ли му има, бе, бе,